27 браншови организации в селското стопанство излизат на протест в четвъртък от 11 часа на разклона за Арбанаси по главния път София-Варна с искане да бъдат гласувани субсидиите на производителите във връзка с COVID-19 мерките. В противен случай асоциациите са заплашени от фалити, а работещи да останат на улицата. Внесохме в четвъртък, това е пред вас, искане до всички парламентарно представени политически партии и до председателите на комисиите по бюджет и финанси, по земеделие, храни и гори, искане за незабавно включване на средствата по времената COVID мярка за селското стопанство. Обяснили сме в самото искане, че земеделския сектор, земеделските производители не могат да кандидатстват по вече установените икономически мерки, т.е. мерки за подпомагане на икономиката, 60 на 40, 80 на 20. В тази връзка ние имаме възможност, която ни е дадена от Европейската комисия, която е и прилагана вече веднъж в страната. Това е по тази време на COVID помощ. Още в края на работния ден в петък, тъй като ние, между другото, водихме разговори с абсолютно всички, с представители на абсолютно всички политически партии в Народното събрание и всички от тях декларираха подкрепата си. Но, така или иначе, в петък има внесени от две партии, от Има такъв народ и от Демократична България, бяха внесени предложения за изменение на бюджета с включени 110 милиона лева за Министерството на земеделието, храните и горите. Въпросът е, че продължаваме, т.е. вече не ни, тук става въпрос, нали, Министерството, вероятно, защото бюджета го залага той, не го залагаме ние, земеделските производители, да, ние ще се възползваме от него, но, доколкото разбрахме, все още има някакви, макар и малки обструкции от страна на Министерството на финансите. Но в крайна сметка, така или иначе, всяка година, всеки министър на финансите винаги казва, няма, не стигат. И вече започват дебати, обсъждания и така нататък. Тази помощ е жизнено важна за нас, с която искаме да привлечем вниманието на цялото общество и в крайна сметка да покажем на народните представители, че тази помощ трябва да бъде гласувана, защото тя е предложена, да, предложена актуализация, но все още тя не е гласувана. И ние нямаме гаранции, че утре, когато това влезе и се разглежда, т.е. влязо вече, но когато започне се разглежда в Комисията по бюджет и финанси, това нещо ще бъде прието. Средствата трябва да бъдат осигурени от държавния бюджет, каза представителката на биловъдите в България Мария Степанчева. Всеки ден по три пъти на трапезата се слагат продукти именно от нашето производство. И да си толкова безхаберен към това, просто е обидно да се налага ние да просим. Европейската комисия е преценила, че положението на земеделските производители е изключително тежко и разрешава от 1 юли да има извънредна мярка за подпомагане до 100 000 евро. Това е на всеки земеделски производител, но средствата трябва да бъдат осигурени от държавния бюджет. Съседни на нас страни като Гърция, Румъния, хората се възползваха от тази мярка и средствата вече са раздадени. Кажете ми, вие можем ли да бъдем ние конкурентно способни с тези хора, след като сме в един Европейски съюз? Къде са те, къде сме ние? А ние трябва да просим всяка година да искаме. И ние пак нямаше да се бунтуваме, ако положението не беше поносимо. Всички виждаме, че всички суровини, материали, услуги са изключително увеличени. Цената на нашето мляко стои от години една и съща. Една минерална вода струва повече, отколкото цената на един литър мляко. А колегите също отбелязаха. Увеличени са многократно цените на тока, на водата, на горивата. Всичко това рефлектира върху себестойността на нашата продукция. Ние в момента работим по себестойността на продукцията. И когато
едни хора отговарящи за това земеделие, една държава отговаряща за България, едно управление, не си дава сметка, че тези хора ще загинат. Не може, може да се работи месец, два, три, но ние постепенно загиваме. Хората с нетърпение чакат да мине периода на задържането до 10 септември в овцевътството, в говедовътството е до 1 септември и хората масово започват да разпродават своите животни, защото те няма, не виждат сушата от една страна, високите цени просто ни убиват.